Всяка година измислям нещо ново за рождения ден на дъщеря ми. Тази година с нея избрахме творилница и маджина. Цялото помещение е толкова красиво изработено от ръцете на собственичката, която освен по стени рисува и по дънкови якита. Дони получи изненада, специално направени бисквитки в унисон с тортата Нирвана. Тоалетите на двете ни също бяха в цветовете и логото на групата. Всяко дете с напътствие от креативната Кристина успя да изработи своя бижу от безвредни материали. Внимателно им бе обяснено как да излеят смолата, как да се разположат маниста, цветенца и изобщо да развихат въображението си. А аз през това време наблюдавах тяхната работа. Беше им толкова интересно на децата, положиха старание и се получиха наистина уникални бижута. Аз се радвах на това, което виждам. Рождения ден продължи с хоро по тяхно желание, което много ни разчувства, тъй като все по-рядко се среща деца да предпочитат българския фолклор пред друга музика. От значение е това, че всички участват в танцовия състав на училището им. Дойде и моментът с тортата, който винаги е най-вълнуващ. Толкова любов, приятелство от всички деца към Доника. Няма човек как да не остане с пълно сърце от събитието ни.